Днес ще направим хляб с квас. Рецептата се различава малко от това, което ви показах в селския хляб с мая, но тъй като квасът е по-претенциозен, всяка стъпка трябва да е изпълнена перфектно. За целта отново ще ползваме брашно за хляб, както и пълнозърнесто брашно. Съществената разлика, разбира се, идва от факта, че преферментът ни в този случай ще е квас. Ще използваме висококачествено брашно, специално предназначено за дълга ферментация. То не е задължително, но улеснява процеса много. Отново измерваме 900 грама брашно за хляб и 100 грама пълнозърнесто брашно. Също така ще измеря и 20 грама сол. В отделна купа измерваме 700 мл вода, където добавяме и 200 грама от кваса. Той трябва да е активен. Трябва да има заоблен връх, който показва, че микроорганизмите в него все още са в активната си фаза след захранване. Ако желаете да ви покажа как да си отгледате квас, пишете в коментарите под видеото. Чрез смесването на водата и кваса гарантираме равномерното му разпределение в тестото. Разбъркваме добре. Добавяме водата и кваса към брашното и разбъркваме до получаването на грубо тесто. Това видео е много по-дълго, отколкото бих желал, но тъй като вече трябва да сте наясно с процеса на правене на хляб, след като сте изгледали видеото за селски хляб с мая, реших да покажа целият процес в детайли. Ако има разлики с основната рецепта, ще ги спомена в процеса на готвене. Също бих искал да ви благодаря, че харесахте това видео и се абонирахте за канала ни. Това ни помага много. Всички въпроси и коментари са добре дошли. След първото издърпване на краищата на тестото, за разлика от основната рецепта, тук хващаме тестото с две ръце през средата. Повдигаме го през средата и оставяме краищата да се разтеглят. Повтаряме и от двете страни. Маята е отглеждана с цел да бъде много по-издръжлива. При кваса нещата стоят малко по-различно. Трябва да опитаме да му създадем оптимални условия. С това движение ние уравновесяваме температурата на тестото. Тъй като кваса не е толкова надежден колкото маята, трябва да се стремим да запазим колкото е възможно повече от газовете в тестото.
Действайте с увереност, но се опитайте да сте възможно най-нежни. Ако тестото с квас превтаса, е изключително трудно да бъде съживено. Така че ви препоръчвам да го сготвите дори малко по-рано, но никога по-късно. Отново проверяваме тестото с натиск с пръст и очакваме вдлъбнатината леко да се надуе в обратната посока.
да ви е вкусно.